Уважаеми зрители, на терена ще влезе носителят на златната обувка, златната топка и златния ланец, звездата от Бацова махала и най-новото попълнение на Челси, галактическият Гацо Бацов! Ще пием ли по едно пиене? И аз съм Гацо Бацов! Жих так! Мали! Абе, ти има ли изгодни зарлики тога? Али! Значи или ми е се лъсна къде вазе, е така по гъзере и като брус по косе наливане така. Абе! Знаете ли кой? Кой видех от центъра на Стара Загора днеска? Виктория Бекъм! Мика мислиш ли? Ма нещо се беше омърлушила като вакцинирана кокошка. Жих так! Али не речете жих, а вие кажете так! Али, не чувам! Много благодаря! Така направих и на Виктория Бекъм. Жих так. Значи подходих така интелигентно към нея. И викам, ама Вики, с по-го раниш тоя гъздер, тая толкова убав, ма. Значи искам да ви кажа, че направя като Фиба. Ще я отнеса като кьорал да я финиша мандура. Знаеш как ще гнясам така душманската? Ще я награба като първолак кифла осморка у големото междучасие, а? Мен тоя град ми е много любим, баце! Мали! Ще се удра от земята, знаете! На времето ще ме вземат като таран гюмео берое! А? Нали знаете? Нема мое, нема твое, всичко е берое! Всичко е берое, а! Ама аз се провалих на тестовете, баци. На всички им открия допинг, на мене ми открия трипер. А! И аз съм ви донесъл един подарък. Ще ви дам моите топки. Нема се изненадвате, че са три. Е, тук ще удря един автограф. Така фино, доколко мога да пиша, да е, колко съм грамотен. Къде да ритна? Чакай! Натам! Тука! Готови ли сте? Мари! Да, съвсем естествено са сърдите. Сега ще дам и тука, гейза. Къде? Къде? Мари! Сто крив палец не мога да уцела нищо. Готови ли сте там? Къде? Мари! Луп! Айде са! Чао, довиждане, нека лош приятни сънища, мерзи!